спрете. Веднага. Каквото и да правите в градината си, спрете. Защото най-вероятно в този момент допускате главната грешка на сезона. Грешка, която ще ви струва реколтата от краставици. Виждам ви. Отивате с ножицата, готови да отрежете долните листа. Казвали са ви, че така трябва, че така растението се проветрява, че така се пази от болести, че така силата отива в плода. Лъжи. Полуистини. Опасни съвети от хора, които повтарят, без да разбират. Тези съвети ще оставят растенията ви гладни, ще ги направят слаби, ще отворят врата за зарази. Днес ще разбием този мит. Ще ви покажа защо прибързаното премахване на долните листа е саботаж. И ще ви дам простото старо правило, което моите деди са спазвали. Правило, което работи. Първо, трябва да разберете какво е растението. То не е машина. То е жив организъм. Всеки негов орган има цел. Особено листата. Листата са кухните на растението. Те са неговите слънчеви панели. Чрез фотосинтезата те превръщат слънчевата светлина в захари, в енергия, в храна. Когато откъснете здрав, зелен долен лист, вие не помагате. Вие ампутирате орган. Вие отнемате една от кухните. Растението изпада в стрес. То трябва да компенсира загубата. А откъде идва храната за първите, най-долни краставички? Точно така. От най-близките до тях листа, долните. Те са техният личен готвач. Те ги хранят директно. Премахнете листа и малкият плод остава гладен. Той ще расте по-бавно, ще бъде по-малък или по-лошо. Растението просто ще го изхвърли. Ще пожълтее и ще падне, защото няма с какво да го изхрани. Мит номер 2. Проветрение. Да, гъстотата е проблем, но решението не е в сляпото рязане. Долните листа пазят сянка на почвата. Те я предпазват от изсушаване. Те пазят влагата там, където е най-нужна, при корените. Когато ги махнете, слънцето нахлува. То изпича почвата. Образува се кора. Водата се изпарява. Корените страдат. Вие създавате проблем, който после се опитвате да решите с повече поливане. И най-важното. Има едно голямо «но». И тук е ключът към всичко. Не казвам никога да не премахвате листа. Казвам, не бързайте. Растението само ще ви покаже кога. Наблюдавайте. Това е най-важното умение на градинаря. Не следвайте сляпо правила. Наблюдавайте растението си. То говори. Трябва само да се научите да го слушате. Кога един лист е готов за премахване? Когато растението само реши да се отърве от него. Когато започне да изтегля обратно хранителните вещества от него, листът започва да жълтее. Не от болест, а равномерно. От краищата към центъра. Той става по-тънък, почти пергаментов. Това е знак. Растението казва: вече не ми трябва. Взех си всичко ценно от него. Тогава. И само тогава вие се намесвате. Но не с рязане. Никога с рязане. Рязането оставя отворена рана, врата за инфекции, гъбички, бактерии. Те чакат точно това. Старият метод е друг. Прост. Естествен. Хващате дръжката на пожълтелия лист и я натискате леко нагоре към основното стъбло. Или надолу. Ако листът е готов, той ще се отчупи сам. Лесно. С чисто, сухо, щрак, без рана. Мястото се затваря почти веднага. Растението е защитено. Това е естественото отделяне. Ако окаже съпротива, ако не се отчупи лесно, оставете го. Просто го оставете. Означава, че растението все още изтегля последни сокове от него. Не е готово. Опитайте пак след ден-два. Това е всичко. Това е цялата тайна. Не е сложна формула. Не е скъп препарат. Това е наблюдение, търпение и разбиране на природата на растението. Работете с растението, не срещу него. То знае какво прави. Вашата задача е да му помогнете, когато то поиска помощ, не да му налагате волята си. И какво се случва, когато следвате този метод? Растенията са по-силни, по-здрави, не хабят енергия, за да лекуват рани, не страдат от жажда. Цялата им сила отива там, където трябва. В плодовете, в големи, хрупкави, сочни краставици. Ще берете реколта, за която съседите ви ще питат. Ще имате изобилие. Запомнете правилото. Зеленото листо е работещо листо. Не го пипайте. Жълтото, сухо листо е отработено листо. Премахнете го. Но го направете правилно. С натиск, не с нож. Това е знание, предавано от поколения.
Не го забравяйте. Приложете го и ще видите разликата. Гарантирам ви. Ако искате още такива истини от старата градина, без излишни приказки, знаете какво да направите.